Здравейте, майки. Тръгвате ли? Аз пък съм грабна. И сега ще довърша къща, докато бях спрял пипа. И бях започнал пипа. Започнах къщата. Направих пипа дома. Също и направя да, чистка. Ще чека да лепа. Както ми паднаха тези bone meal, така ми падна и една iron. Това е много да забравя. Това е малко музика, ще бъдна, защото не е да бъдна.